Така ми харесваш повече. Трезвено ми е. Ако си така, оставай във Варна колкото искаш. Обаче, Не, бе, аз ако съм така, изтървеш така и- белите кози, направо... Тя то ултиматум да не мислиш, че е само от теб. Знаеш, хората ми яли до пара. Не, аз просто искам да те виждам така Да, бе, да. Не, бе, свеж. това те си слушай. Има някакви халки си изджи, дето иска да изтървеш. Просото от всякъде. Какво? Искам за 39 години се е случвало точно 2 пъти да се изтървем. Така за по няколко месеца. Нали, Да, всички видяхме. Да. Иначе през другото време всичко е било под шибан контрол. Имало едно тежки парти, само весело, нали, между наши хора, така, това, всичко е си оставало. Не е било в интернет. Да. Не, той си добре. Топа си. Коста, баран. Не, бара, не. Аз съм тук в студиото с двама приятели. Ма не записваме песни, не пеем, пием. Добре, ти си обичаш алкохола, в плейлиста си те това. Готино. За съжаление, да. Обичаш алкохола си. Обичам напрежението си. Пускам на стерео. Кюкетнар обаче, знаеш какво? Трябва да твой халата, защото не става. Това халат ли, бе? Хю Хефнер, не бе, той си купи днеска халат за 102 евро си купи халат тяната, брат. Луксозно ми е, Колер. Наистина. Обаче защо не ми излизат коментарите на хората, видиш? Защото трябва да дръпнеш надолу, май. Защото ме е ограничен инстаграма, казвам, че. Да си дръпна чурката надолу. Май ме е ограничен инстаграма. Не бе, някой път те става. Ограничено ми е, Колер. Това е отдрънкане на глупости предимно, не случи. Чакай, ще изляза за малко и пак ще ти реквестна да видя дали ще се Добре. оправи. Или да го пусна наново и аз да го ресет. Защото има нещо, има... Не. Според мен стоя от мене нещо се е бъгнало. Я пробай. Чакай, как се е излиза от тук? Чичотинаско мяу.